Кратка почивка от ежедневието си доставиха ловците от дружинката на Петко Славеево до Севлиево чрез ловната среда. Още на сборния пункт настроението бе приповдигнато и спрямо намерените дири при последните излети всички бяха убедени, че слука ще има. Нужните документи бяха попълнени с нетърпение и ловците очакваха да премине задължителното откриване и инструктаж и да стартира разтварянето. Не знам какво ще се получи от тази гонка, но това, което виждам като география тук, с тези красиви гори и тези стотици, бих казал, вероятно тук има и няколко хиляди декара царевици. Много съм озадачен, защото аз съм от по-южната част на Република България. При нас абсолютно всичко е пожънато, всичко е засято. Тук ми е интересно как може толкова много храна на този етап да не е пожъната. Видях десетки свински пътеки, смачкани, разхвърлени царевици. На тая посея не знам какво ще се получи, за втори път го казвам, но аз почвам да чакам с много голяма надежда. Дали ние с колегата ще бъдем късметливите да видим животно или животни, това е божа работа, но съм страшно обнадежден. Кучетата им поне на външен вид го докарваха много. Вижда се, че са от породите, които са точно за този вид лов. Гончета и бараци мелези. Видях и много красив стар барак, който казаха, че е супер майстор. При всяка една интересна ситуация или при групиране, ловците даваха информация какво точно се случва. Въпреки отличната организация и стриктно разтваряне, все пак дивеча успя да се измъкне. В крайна сметка, именно равните шансове между човек и диво животно прави лова едно от най-привлекателните хобита. Ето и какво бе финалното обобщение от излета. Драги зрители, от половин час кучетата са намерили прасето, за което се хванахме на бас с местния човек тук. Аз казах, че 95% прасето е вътре. Кучетата го залавят, той ги на го не оставят, го млъкват, хората викат. Това нещо няма намерение да става. Показателен пример как нещата не се случват, когато няма супер напористи кучета. Момчето, което гони, полага максимум усилия. Кучетата се включват на интервали, но на прасето не му е на акъл. Вероятно, усети, че сме го заградили пак с джиповите. Облайват го, мърда по-малко и няма намерение да излиза. А това са много гъста трънка, виждате я насреща. Другото е папур или шавар, различно наименование. Тръстик е, защото това е язовир, на който му е изпусната водата. Вероятно, прасето, като усети от предпосията, колегите ми са наредени там, ще хъсне назад на заден ход и ще изплюи през нивата с трактора и ще го изтървя. Нямаме право да мърдаме от тук. Посочен ми е този периметър от тук до дерието, отзад до другото дерие и до колегата ми. Трябва да държа този периметър, нямам право да мърдам. Подробен репортаж от ловния ден заедно с дружинката от село Петко Славейково и какви бяха останалите моменти, с които ловците бяха принудени да се справят, гледайте в програмата на Хоби ТВ.